Ty máš na priateľke, čiže putujeme. Kam sa, kam skáš? Kam sa ste chúpa, vej, čo, kde puska kurmi otá? Sa po Češiš po nosele? Ja. Ne, no to spiet gnezdo v nejakú nozdra. Ne, pustíme. Pustíme! Ne. Ahoj! Je, ti baja vremeni skaral kľúče. Ja, ti myslíš, že sa pozíkame? Малки е люсперче, тръгна на бургия. Младото си, младо е. Младото страх няма. Той ни се откътне се, човек, той си има... Оп. Стана. Не само джесто, скоро си измаха да оперят пицца. Направим една обиколка, я се прибирам, че. Не ми разбраха ръцете, че. Ту, лъпни се. А, сега, дясна ръкохватка, въртни е леко напред. Дясната. А, те, оп, още един път. А, те. Ще тук се засилва пътя. А, не се засилва, аз ще бъдам. Аз по инерция. Това да си говорим тук, бе. Няма да пупам. Това си прикаваме. Значи мърне, това е тук по отсечка. А? Горим на стиня. Е, тук е сянка. Не, има... Няколко такива места за отбора. Както казват руснаците, а дай хай на велосипед. Ма това са професионалисти, де тренират. Защото е много можно да пиш водка, примерно. Колко едето я въртим, ние е 8 мили. А, та е къса? Да, къста е. Къса е, човек, 8 мили. Че като тръгнеш, когато да обикаляш парка, не ти ви отива половин час. Банката беше излизал сигурно 4 пъти самичък. И на петия път като излезна,
втория, третия, четвъртия път не си засечал никакво време. Да. Само първия път. На петия път, като излезна с мене. И защото... Оп, леко, а! Чо? Видим леко по-напред да наблюдавам. Не, не, не. Не, по-хубаво, че си по-напред човек, защото аз тапазя. Пък ти мен не. Що? Да. Ми да? Да си, да си една ръка пред мене, да виждам какво правиш. Хем да не ти давам зор, човек, да не те дърпам. Обаче като се приказваш с някой, и той пътя по-ни се вижда. По-ни се усеща. Ете някакво бърче, нали? Ако само ти говориш, докато говориш, ще се измориш повече. Да. Ама като се бърбориш някой, ти ще говориш... 15 минути ще пи човек. За 3 обиколки. Да, на 3 обиколки ще пи 15 минути. И вика, а, Венци, ти кома направи. Ти пратите ти на спирачките. Покойно човек няма нищо да среща. Виж, аз си ги държа и тука. И само ако се наложи, посягам. Не, и аз ги държа и тука. Ама едното пръщи отгоре, нали да? Не, не знам защо съм го случил тогава. Но наистина на това колело предницата е много лека и много лесно за много заминава, нали? Ами точно, аз това имах предвид. Много... Значи според мен вилицата отдолу и отгоре има лагери и конуси и не са стигнати чашките, не обира луфта, има луфт. Трябва лагера да не се движи толкова свободно. Защото ти ако пуснеш кормилото, ще паднеш. Нали, с тази скорост той аз сигурно ще падна, ако пусна кормилото. Ние не караме въобще бързо. А, бай. Не сме излезли на кара. Бързо ти бавно не можеш да искаш бързо. Аз той ти викам, карай самичък да си го усетиш колелото, като нямаш какво да правиш. Паркираш на драйвоя, през нея ван го няма. Никой няма на драйвоя. Оставяш с колата, минаваш отзади, имаш и правиш си тук една разходка. Тук като бяхме с Роската и Смичето, един час човек, една обиколка. Джигерите ни излезнаха. 8 мили? Да. С колелото 8 мили не може ги усетиш. Малко да ти дотиже и цък-цък имаш си скорости там. Загъра. А пък то с времето от само себе си ще стане интересно да натискаш да гониш. Има и вечерен час. Излизат самодивите и те убиват. Не ме разбива, бе. Да, и те убиват от секс. Някой да е разказвал за среща си след самодива? Не. Тие ще те... Ами да, бе, човек, ще те умрели от секс. Само една дива може да ти го направи това чудо. Не с чудесата. Да, бе, да. Не са вкусни. Върти, бе, върти ти като не въртиш, по-трудно паеш навесе. Защото краката балансират. Ти не го усещаш той нещо, но ти постоянно се движиш колената навътре, навънка. Залитнеш лекичко навътре, залитнеш лекичко навънка, чаеш мъде напред. Ами няма батерии, мигаше. Аз съм моите дявли? Нямаш. Значи за теб сега в момента парка е равен. Ти с тази скорост трудно усещаш тия наклончета. Обаче като почнеш да караш бързо, няма места, дето много тежи, особено след първата обиколка. Значи в етап посока, където ние въртим, това не е по-бързата посока. От другата посока е по-бърза, обаче там където са мощите на цикан. Е, такива фуги има,
и моста е направен от бетон и накрая на бетона има винкел. Mm-hmm. И ти като се качваш на моста, все едно се удръж бордюр. Mm-hmm. Ако... О, шет! Нах през дупка или през пълна. Бах, нах през нещо. За очила си е, нали? Той си и за маска за устата. И за маска за устата. Няма прикажа. Аз и гостата слушам. Правим една обиколко се прибираме. То... Тие сега излизат на скомите, ние ако бяхме излезнали преди половин час. Преди 40 минути ще е друго. На телефона ти ли? О, давай. Аз съм го намалил да не ме преценяват. Ало? Hi. Как си? Да, да. Благодаря. Аз се сетих през деня по едно време за тебе. Тръгнах да набирам, ама установих, че няма много батерия. По-бизи, по-бизи. Еми, много мило. Аз съм на колелото тук с един приятел, зато и... Зато и шата в тая. Не мой... Мерси. Благодаря. Обещавам, обещавам. Аша звънка бе, през Вайбъра. Тя не ще има интернет там. Те ще работят. На приливи, на отливи ще има.